развитие, тютюневите складове се явяват представители на големите обществени сгради, наред с другите административни учреждения, областно събрание, община, милиция, наред с училищата. На фона на нискоетажния град от началото на 20 век, тютюневите складове израстват със своите внушителни, импозантни обеми и дават спецификата на градската картина. Те са представители не само на производствено-складови сгради, но тяхните инвеститори, проектанти и строители с особено усърдие са изследвали не само функционалната организация на производствения процес, но също така грижливо са оформили архитектурния образ на тези сгради. Фасадната специфика на тютюневите складове проистича от тяхната пространствено-планова схема. Това са тежки, монументални обеми, обикновенно неразчленени, но в замяна на това грижата за една пластична декорация на фасадата забелязваме повсеместно. Почти винаги те са различни. В едни от тях фасадната плоскост е третирана в духа на вертикализма, съответстващ на западния постмодерн. В други сгради гладката фасадна повърхност е декорирана пишно. Фасадната повърхност, архитектурата на тютюневите складове се отличава и с особена специфика на интериорите. Това са огромни, внушителни по размера си, единно третирани етажни пространства, които впечатляват с мощна дървена конструкция. Това са дървени греди, дървени колони, дървени покривни конструкции, образци на дърводелското майсторство. Старият Анастас Куцуглу, роден през 1854, доживял до 91. Имал е 9 деца от първата си жена, едното починало, и 3 от втората. През 1925 година архитект Димитър Попов построил за официална резиденция на семейството тази къща на Сахат тепе. След национализацията тук беше кожният диспансер, сега е наета от частно училище. Но и тази къща отсреща е била на Куцуглу. А доходното здание на джумаята е собственост на сина му Константин Коста. Дъщерите и най-малкият син останали в родината. Другите двама братя напуснали България. Особено интересна личност е най-големият Васил, роден през 1886 година в Райково. Той е бил най-образованият. Посмъртно през 1989 година са издадени у нас неговите спомени и размисли, писани в Швейцария. Предприемач от европейска величина и проникновен публицист. Вторият брат Константин, по-малък от Васил с 2 години, напуска страната в навечерието на войната. Живее и умира през 1986 година на почти 100 годишна възраст в Лос-Анджелос. Дъщерята на Константин, Василка, Илка, отдавна живее в Калифорния. Тя е съпруга на диригента маестро Божидар Аврамов, снаха на професор Владимир Аврамов. Нейният син Дориан е повече американец, отколкото българин. Най-малкият брат Георги Куцуглу бил женен за руска, дъщерята на генерал Никола Недев. Сестрите Невена, Недялка, близначките Дора и Мария и най-малката Елена, както и последвалите ги от втория брак Шина, Ветка и Яна, били омъжени за мъже от известни и по-малко известни фамилии. Някои от зетьовете също били тютюневи експерти и работили в семейните фирми. На всяка бащата подарил по една къща. Днес наследниците на стария Куцуглу са повече от 30 на брой. Съдбата им е най-различна.
Те реституираха част от огромното наследство и някои от тях и до днес живеят в едни от най-интересните в архитектурно отношение къщи в центъра на Пловдив. Сградите са като хората. Винаги носят нещо от тези, които са ги поръчали и платили, от архитектите, които са ги проектирали и строили, от хората, които са ги населявали и работили от тъмно до тъмно. Пропити са от техния дух. Зад всяка избеляла тухла, във всеки тъжен спомен стар, забравата пропита е навеки. Тя е техен господар. Това са стихове, изписани в един блок и са посветени на изоставените, реституирани тютюневи складове до автогара Юг. Забравата наистина е господар, ако няма кой да разрови загасналото огнище. Доскоро това беше едно от най-красивите места в Пловдив, поради невероятната си атмосфера, казва авторът на блога, запустяло, мрачно, потискащо, индъстриал. От този индъстриал стари, изоставени гари и складове, французи, немци и други западноевропейци направиха прелесни места за изкуство. Опадъкът на тютюневата индустрия в Пловдив и реституцията изпразниха складовете от съдържание. Още преди 1989 година някои промениха функциите си. Продадени, купени и препродадени, други днес се връщат към нов живот. Има примери на положителна, т.е. деликатна намеса в старата архитектура, но и на желание да направиш нещо извънмерно, извън средата и мащаба на застрояване. За съжаление, днес загубваме доста от тези представители на една архитектура, на една специфична архитектура, която, така да се каже, се явява феномен за град Пловдив. Като носители на тази особена архитектура, те биха били едни интересни образци за развитие на културното строителство, на културната функция за града. Биха се превърнали в едни интересни културни центрове с цялата мощ на своите пространства. Биха могли да се превърнат в сцени, в зали изложбени, в фоета за перформанси, за едни демократично протичащи културни процеси. Ако държавата, ако общината се умее да запази част от тях и даде тази възможност, бихме се радвали на това. Пропусната бе възможността общината да реши свои проблеми с изкупуването на по-ценните в архитектурно отношение складове, които се намират на възлови места в града. Сега, приватизирани от различни частни фирми, те се превръщат в търговски и офис центрове, Capital City Center, Спорт Тотал, мебелен магазин Галеро, БАМ, сгради с различно предназначение. На времето, през 80-те години, покойният режисьор и директор Васил Апостолов искаше склада на Кудогло на улица Иван Вазов за сграда на Кукления театър. Не му го дадаха. През 2008 предприемчивата Ирина Баткова разположи годишните изложби на МТЕЛ в друг бивш склад на ъгъла на улиците Иван Вазов и Екзарх Йосиф номер 16 върху 2000 квадратни метра площ. Без съмнение ще трябва да се разчита на подготвеността и културата на собствениците и в бъдеще. От тук нататък остава литературата. Какво казва за писателя Димитър Димов, литературният критик Светлозар Ригов? Тютюневата атмосфера на Пловдив е била твърде подходящ импулс и декор на най-значителната творческа авантюра на писателя. Четете Димитър Димов. Той е познавал добре мириса на тютюна, атмосферата на тютюневия град,
конфликтите и колизиите, които създавали тютюневото производство и износът на тютюн. Разказите на неговия втори баща, тютюневия експерт Руси Генев, явно са провокирали творческото въображение на писателя. През 1946 година е отпечатан във вестник Литературен фронт първият отказ от романа, озаглавен «Тютюнев склад». Романът «Тютюн» е писан в Пловдив. Тук, като доцент по анатомия и физиология на домашните животни в Агрономическия факултет, Димитър Димов е живял на няколко места. Кабинетът му е бил в Търговската гимназия, където е настанен Агрономическия факултет, впоследствие в така нареченото занаятчийско училище, което е в съседство. Живял е в стая на най-горния полутавански етаж на тази сграда. После за кратко и на улица Антим Първи номер 14. В съседство е разкошната къща на тютюнотърговеца Никола Каишев, с когото Димитър Димов също се е срещал и разговарял. Едно от тези Димитър Димови места е домът на Кочо Апостолов и на доктор Марена Колушева на улица Кирил и Методий номер 6. Съществува мнението, че прототип на експерта на Никотияна Костов е именно Кочо Апостолов, започнал своя път като чиновник във фирмата на Крум Чапрашиков, Ориент Табако в родния град Дупница. Работил като експерт и после като директор на Пловдивския иклон. Накрая започнал самостоятелна търговия. С излизането на тютюн, в Пловдив станало известно, че освен Кочо Апостолов, в романа е обрисувана и неговата съпруга, доктор Марена Колушева. В случая става дума за източник на вдъхновение, за биографични моменти, за частична физическа и духовна прилика. В Пловдив писателят Димитър Димов среща и други от своите прототипи. Партизанката и по-късно журналистка Жули Левиева е прототип на Варвара. Кумирът на пловдивските тютюноработници Никола Балканджиев на Шишко. Една епоха си отива. Други са финансовите олигарси днес и други са техните интереси. Отдавна се е разтворил в спомена и забравата дъхът на тютюн, който се носеше по улица Иван Вазов. След време, нагиздените в нови дрехи бивши тютюневи складове ще напомнят твърде отдалечено, че тук са живели хора с търговски замах и вкус към бързата печалба, че тук са страдали и са се борили други хора, истинските обитатели на тези складове. А писателят Димитър Димов е пресекал съдбите им в един епичен роман за едно епично време – срещата на две епохи.